Здравейте отново, сега ще поговорим за правенето на мускули на предмишницата и на трапеца. На предмишницата мускулите по принцип участват във всяко едно упражнение, независимо дали са с тежести или с собствено тяло. Те участват във всяко едно упражнение. Но, ако искате да правите по-големи предмишници, вие трябва да ги играете допълнително с щанги, дъмпели, ластици или лостове. Като основните 4 упражнения са подхват с дъмбели или с щанга. Ръцете се слагат на колената или се слагат и подвижни и от китките с гъбете. Китките с гъбете, това положение се получи. Докато стигате до 10-15 повторения. После надхват, пак по същия начин, с по-леки дъмбели, пак дигате нагоре китките. И другите две упражнения са прав, пак по същия начин, държите дъмбели, лекички, правите. Прибирате китките към тялото. Това е подхват. После пак с леки дъмбели правите това. Това е надхват. Това са 4 хвата. Същото е и с трапеца. Трапеца се играе с щанга, с дъмбели и с каучици. Предна част, задна част, с каучука или с дъмбелите, или с щангата и предна част, пак с тези неща. Това допълнително, ако вие ги играете, ще развиете своите трапци. Същото се отнася и за предмишниците. Така че ако искате по-големи предмишници и по-големи трапци, играйте това. Също може да правите нещо подобно. Е така пак, само с дъмбели или с ластици. Леко ръцете разтворили, пак правите така нагоре към врата. Вие като правите към врата, вие движите трапците. И предмишницата се стои от 3 части. Горна, вътрешна и средна част. Но при тези упражнения вие развивате, като играете подхват и надхват, а също и това страшното, като играете, вие вече развивате всичките части на предмишницата. Така че ако искате да играете, да направите големи предмишници, трябва да ги играете допълнително. Вече те участват косвено. И трапците и предмишниците участват косвено в упражненията. Ако искате повече да ги развиете, трябва да играете тези допълнителните упражнения. Влизам на